Така, здравейте YouTube, днес ще видите как аз си правя протеините палачинки. За целта ще ни трябва 3 яйца от сорта на 160 грама. И така, следващата стъпка е да прибавим малко весени ядки, 25 грама. Добавяме и малко какао на прах, там 4-5 грама. И сега, разбира се, най-същественото протеин на прах от Proof Nutrition с вкус на шоколад. Добавяме една доза, в случая тук слагаме 40 грама. И сега е време да разбъркаме цялата смес, до когато не стане вече готова, и след това печем. И това е финалният резултат на нашите протеинови палачинки. Виждаме 507 калории, 20 грама въглехидрат, 20 грама мазнини и 54 протеин. Едно изключително добро хранене. И ако ви хареса този клип, може да се абонирате за канала.